Изберете прокосмокачка Miele Boost CX1. Компактна и изключително мобилна. С иновативна Vortex технология за супермощно засмукване и високоефективно многостепенно филтриране. Без трубичка за максимално улеснение. Доверете се на качество, изпреварило времето си. Купете прокосмокачка Miele Boost CX1 само сега на топ цена и на изплащане без оскъпяване от Техномаркет. Центровете на Miele в Техномаркет вече работят специално за вас и вашите нужди. Добре дошли вкъщи!